със съдействието на... Уважаеми зрители, за мен и за нас, ководещи на турнето тази година, е чест да ви кажем здравейте и добре дошли на първия град на националното турне Планета Дерби 2010, а именно град Видин! Уважаеми зрители, както виждате, ние се намираме в едно огромно розово сърце с Люси, но ние не сме младоженци, нито сме влюбени, ние сме на площад Бдинци в град Видин, където след няколко часа ще започне първия концерт от турнето Планета Дерби 2010. Люси, не се крие тук за сърцето, ела. Разкажи, как си? За топло теб, ли е? За теб може да е сърце, но за хората виждате една пеперуда. Така ли? Да, жегата е страхотна. Поправим, това е част от декора, ако случайно виждате. Това е една пеперуда, която е от шоуто на Джена. Уважаеми зрители, всяка година, виждам ли се, ви показваме разни интересни неща зад кулисите. Тази година в първия дневник решихме да ви покажем как обаче се случва самото турне, подготовката, репетицията и всичко така по-интересно, което няма сега да издавам. Ето, елате насам. Какво е това, Люси, сега ми кажи? Това е част от реквизита на Малина. Мога за тези, които познават така нейните неща, мога само да кажа, че става въпрос за част от нейния декор. Добре. Ето и Андрея току-що пристигна. Да. Част от нейния декор, който участва в един видеоклип заедно с Галена. Може би сте виждали тази подриера. Тази година тя също участва в турнето. Какво е това сега? Това също е част от декора. Може ли познаете какво е, ако го виждате? Това е някакъв садомазо уред. Ами това е един стол, който е с ток, така да се каже. Наведявам вече се сеща, че става въпрос. Може да седнеш, заповядай. Може да седнеш тук. Да, ръцете. Ето е така. Да, и това е от един от последните клипове или последния клип на Елена, самостоятелен, където я изгарят на стола. Андрея всеки момент трябва да е тук. Това е част от нейния балет. Я да видим какво става там. Това платнище нейно ли е? Да. Това, този брезент. Това платнище, да, от нейното шоу, което го решихме в абсолютно последния момент. Така ще започне, да знаеш. Прекрасно. Както виждате, ти сме логото на... Не, как можа да ми оставиш след това? Ела тук. Ох, това се оказа, че не държи много сянка, само спарва. Както виждате, репетицията вече върви с пълна пара. Първите най-нетърпеливи зрители вече са събрали тук, по площад Бдинци във Видин. И тъй като аз не съм си репетирала танца за тази вечер, отивам зад кулисите, за да мога да го отрепетирам, да се представя на ниво. А сега ви оставям да видите по-интересните моменти от репетицията на Андрея. Почти се видим отново. Изпрати ме пак до нас и така нататък. Още тайни ще ти дам и така нататък. Твоите погледи нямат цена. Знаеш ли къде ми бъркаш така? Само ти ми знаеш болката и ми пазиш тайната. С мене правил си много неща. Те не се забравят просто така. Още ни е топла връзката. Сепарата ти вечно е тясно от приятели и мацки. И поръчваш наляво, надясно и се кефиш адски. Поздравявате всичките маси, да се чукнеш, тя те чака. Ето виждате моите супер сили. Само с една ръка придържам цялата сцена на турнето. Ето моля, мога и с един пръст. Майтап се, разбира се. Уважаеми зрители, намирам се в скритото кътче на Дина Корт, тук под сцената на националното турне Планета Дерби 2010. Откъдето се управлява пулта с видеостените, мултимедиите, които тази вечер ще забавляват всички зрители тук на площад Бдинци в Видин, както и в останалите 14 града, през които ще премине националното турне Планета Дерби 2010. За първи път в историята на националното турне на Планета и Пайнер имаше концерт в Ботевград. Датата на събитието, което събра многохилядна публика в градския парк, съвпадна с рождения ден на Константин. Втората спирка от националното турне Планета Дерби 2010 бе белязана от еуфория и неописуема празнична атмосфера. Невероятният концерт в Ботевград на 17 юли
ще остави незабравими спомени както в жителите на града, така и в сърцата на 13-те звезди на телевизия Планета. Уважаеми зрители, ако се чудите къде сме ние с Емилия, ние сме на най-интересното място около град Ботевград, а именно Правец Golf & Spa, където днес ще се опитаме да се научим да поиграем голф. Това, което Емилия държи в ръката си, не е уреда, с който ще ме гони чак до площада. Как се казва, стика, с който след малко ще се опитаме да вкараме поне една топка на правилното място. Радо, показа ли дупката? Всъщност, Емилия, истината е, че се целеше в раницата. Аз ти предлагам да така и така, я дай по-така наблизичко да го сложим. А така, на разстояние от 400 метра Емилия ще се опита да вкара топчето на финалите в Ботевград 2010. Едно, две, две и половина, три, четири. Имаме попадение. Браво! Видяхте ли колкото на то никой не ни слуша? Много добре се справихме, вкарахме топчето. Видяхте ли? Уважаеми зрители, тъй като аз вече съм един истински експерт в голфа, ме оставиха тук, за да проследя наживо как Емилия ще изпълни своя първи удар, наречен драйвър. Напука се топчето, уважаеми зрители. Чули, Плевен днес турне ще има. Искаш ли да идем с теб, любима? Но там певици, големи хубавици има. Ще поискаш ти да влезеш с тях в комбина? Да влезна с тях в комбина и да оставя тук своята любима. Бих влезнал, но за той никой от Планета или Дерби да не чуй. Тогава принце, то се е видяло. Такъв живот за нас е отреден. Да пиеш вино всеки ден с мен? Макар и малко изпотен. Момичета! За турнето, струва ми се, вече съм готов. Така ли? За турнето нашички е бил готов. Внимавай преди това да не те прати кака в Пирогов. Уважаеми зрители, ние с Галена сме в конната база Калян 92, която се намира непосредствено до село Арбанаси. И това, което виждате в момента, е първото качване на малкия Стефчо на пони. Второ. Второ ли? Ето, пак не съм се запознала с фактите. На кръстенето му имаше изненада от баща му. Малко мисля, че беше по-различно, но като че ли това е много по-красиво и той нещо ме е носи. Виж, че има афинитет към Планета. Ти не искаш да става певец, обаче виж любимата как дърпам. Любимата му телевизия е Планета. Сутрин става, ляга, слея по цял ден само дърпай, Планета. Дърпай, давай. Дори не мига. Толкова много обича да гледа Планета, че като гледа и дори не мига. Абе, мама, не е така. Махна му скалпа на микрофона. Как се казва кончето? Разбрахме ли? Джина. Джина беше, нали?
Искаш ли пак на кончето, Стефчо? Айде да видим, Стефчо, как. Може да го разходим малко. Айде да го разходим, защото той като се движи, ще му е по-интересно. Айде, мамче. Как бе, мама, кончето? Ди, конче! Конче, вихро, конче! Искам много Стефчо да спортува, защото аз никога не съм спортувала. И мисля, че ездата е много хубав спорт и така придобива любов към животните също. А, умръзна ли ти вече? Абе, мама, няма да може да се кача. Аз вече имам транспорт до стадиона. Предлагам да се кача. Та достатъчно късокрака е за мен. Айде, Гале, сега ако искаш Стефчо да го оставим да си почива, с тебе да видим как ще се справиш ти с първото ти качване на кон. Много държа да видите този кон от среща, който да не види нещо и той. Копирал е абсолютно изцяло стайлинга на Галена от Дяволът ме кара. Виждате ли? Вижте рукца. Дявола сега ме кара. Даже почна да играе, виж какво става. Ама той само да той е фен явно. Както виждате, с Галена сме вече при другия кон, който има многозначителното име Комфорт. Казах, че ми прилича на някакво, то това има като някаква реклама на S-класа. Това като моя бял лебед. Нали? Да. Но искам ти кажа, че тук всичките много добре ги поддържат от към прически. Виж. Виж как... А, извинявай, човек. Стайлинг всичко не може и те като... Стайлинга е номер едно. А той ходи ли на състезания? Да, малък на 3 години. А колко трябва да е един кон, за да ходи на състезания? Опа! Не се дърпай. А, вече имам треники с бутилките. Нали? Ау! Това сама си го поисках да ти кажа. Сега ще си сърбвам супата. Специално за Галин ще изпея химна на Калоянова крепост. Хайде провикна се Райна Поп-Георгиева от Панагюрище. Кой уши байряка, кой мотори знака, да живее България. Това е един много готин фитнес в град Русе. Ето, виждате ли? Виждате ли? И Преслава развива скорост от 350 км в час. Откъде се влиза? Откъде се влиза? Как да влезем? Насам. Най-накрая намерихме входа. Елате се. Охо! Оказа, че освен Преслава и Коце, целият екип почти на Пайнер е тук. Как си? Искам сега да ми изпееш нещо. Дали ще можеш? Коя песен? Ами, дишай. Дишай, да настръкна, дишай, да изтръпна, дишай и разхождай бавно дъха си по мен. Браво, бе! Виж какво ми се е получило на фанелото от дигане на штанги. Нацепил си бусчетата. Да, не само бусчета. Ама не другото, няма да го покапя. Браво, бе, Коце! Ето и сега Преслава, твой достоен заместник. Какво ще й препоръчаш на нея, ти като един разбирач от фитнес? За външна част на трицепса е така. Сеш, по принцип обичаш да играеш на 6, нали? Да. Или на 7? Ами на 6 по принцип обичам да играеш. 6. На 7 идва вече в повече и нещата започват така да... Придобиват друг характер. Да. Моля да й се качи с още 10 кг, да видим дали ще може сама. Да го дигнеш ти да видиш. Я? Я дръж. Ай, дай се ти да. Дай, още, дай! Е, това упражнение... Снимай ме, момче. Е, с това упражнение... Само секунда, че... С това упражнение... се случи известната история, когато ме спират полицаите и ми пишат такт. Аз викам, за какво си ти актове? Какво правим са? Фисти, вика, добре, фиш. Добре, вика, що ми пишете фиш? И те викат, караш с крака. Е, от това упражнение се получава. Това колко килограма е според вас? За какво е този уред, всъщност? За задна повърхност. Седалищните мускули. Това колко килограма избутваш с крак? 10. Дори на фитнес и с пеперуди? Да. Това ми ги направи Зори от Търново. Перфектно изпълнява упражненията. Има забележителна генетика. Мускулна памет. Тя е била спортистка в миналото си. Разбира се. Дай са, Зори. Виж, тази ръчка ще помагаш. Виж са. Дай са. Айде, свари. Дай сега. Ай, това ми харесва.
Сама ли се разпъна така преди малко или нещо се опъна отзад от това? Не, разпънаха. Бъди се на тето отзад, за да мога да се изпълнявам по-правилно упражнението. Ставаме ви с това връща тренировката, пат се търчетам да ви наглежда, докато нас ни няма. Да не правите... Да, каквото трябва да помага. Давай, бате, оттръв, иди с мен да носиш штанги, дайте. Айде. Много ми се почиваш, какво. Всичко хубаво. Да виждане. Всичко хубаво. Колечки, айде малко по-средоточено, много нещо ми се разсевиш с тези камери. Ей, Барни, добра плячка ми се сдуваше, набавихме се. Тога е, Фред, ако знаеш как ми се яде брутозавърски, пайдерски бургер. Уелма! Тук съм пред. Как си, скъпа? Приготвям тебъл за кастинга. Вземи тая галабец да го приготвиш заедно с моя скъп приятел Барни. Да обискаме едно хубаво бронтозавърско копълче. Точно така, Фред! Точно така! Ниско калорично, нали? Ниско. Добре. Фред, видиш дъщеря ти! Барни! Ох, на татко детенцето. Барни, виж го моето момиченце. 3 кила и 100 грама се роди. Сега е 100 кила и 3 грама. Жена. Жена, за жене. Точно така, мой приятел. Тя защо по този начин си играе с вашия домашен любимец? Толкова е агресивна. Може би е хормонална причина. Кажи, мамо, коя ти е любимата девица? На. Ма. На. Пре-на-ва! Ей, Фред! Не е ли по-добре да пресушиме пепос преди да я пратим на кастинга? Колко часа стана да видим на моя нов кокалекс? Ей, много як модел! 6/10! 6/10? Фред, пепос май се понапишкала! Не е нещо по-сериозно, приятел. Фред, мисля, че е време ти да повиеш детето. А, не, Уилма! Ние с моя скъп приятел Барни ще отидем да пробваме печеното, пък и нека на момичето да му е прохладничко така. Нали, мой приятел Барни? Абсолютно голяма шега, по-добре да е прохладно. Пепас! Кажи сега на Чичо Барни, коя песничка ще изпееш малко по-късно при Дерби стол? Не, сняка бухалка, бухалка, бухалка! Айде, мамо, сега изпей на тати любимата ти песничка. Айде, айде. Камуте, пата, пангът на турнето. Патат, пангът на мамо, турнето. То ще ми става певица. Браво! Татка, момиченцето. Айде сега, тримата да изпеем нашата песничка. Айде, Пебел, дали ти си нашата вокалистка на семейството? Айде, мамо. Айде, запей нашата песничка. Па, па, па. Попарка, па, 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 попарка, па, попарка, па, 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 мамо! Фред? Да, Уилма? Я иди приготви кракобенквито, дето го взехме да изплащам. Окей. Хайде, Барни! Ела да те полоза в моето ново кракобенци. Леле, Фред! Много ти е хубаво новото кракобенци! Гордея се с този автомобил. Ейц! Заповядай, приятелю! Ейц! Барни, дай ми гач, приятелю! А как са ти спирачките? Имам нови накладки! Уилма! Къде си, скъпа? Идвам, скъпи! Само да изтръгна пебъл! Айде, мила! Готови ли сме за месо? Да! Па-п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 а-
Бурята, която се развихри във Варна, не попречи на звездите на телевизия Планета да разгорещят страстите в морската ни столица. Малко преди спектакъла времето се успокои и дъждът спря като попоръчка за концерта от турнето Планета Дерби 2010 в Приморския парк. По традиция концертите във Варна се славят със своята многобройна публика с емоционалните и щури купони.
И този път феновете на звездите от музикална компания Пайнер в Крайморския град не изневериха на себе си. Публиката отново бе многобройна, ентусиазирана и даде всичко от себе си. Когато се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен. Не си ми взела подходящия номер. Ехо! Здравейте! Привет от Варна, морето и сините вълни. Тук е доста духовито, както виждате. Ние с Джена, обаче понеже имаме доста неживяно детство, както по всичко личи, сме си взели необходимите аксесуари. Детето е със същия пояс като мене. Ама извинете, защо ни дублирате аксесуарите? Да, как тръгна да ви разправим, с Джена сме си взели подходящите инструменти. Джена си ги носи специално от София. Да, с Джена ще се опитаме да направим един пясъчен замък. Да видим дали сме забравили точно как се прави. Ние един замък, ако не успеем да направим, ще сме пълен смях. Най-много една палатка. Виж какво, да, да си изберем място и да почваме да копаме. Айде. Дай ще ни напълниш ли лейчицата? Моля да ни напълниш лейката с прясна, бистра, солена водица. Така. Се е видял от нас с Джена, не става строители на пясъчни замъци и просто резултатът е катастрофален. Много? Хубав. Хубав. А, така и се усмихни сега. Благодарим на Дерби за проявената щедрост, за чудесните напитки и за новите люлка и пръзалка, които ни предоставиха, които подариха на децата. Благодарим на Пайнер, че даде възможност на нашите деца да се срещнат със своите любимци. Благодарим! Хей, здравейте на всички от Слънчева Варна, тук е наистина страхотно настроението, след броени минути започва нашият голям концерт. Извинявай! Не се обръща! Продължаваме нататък, да видим някой, дали ще иска да говори с мен? Здравей, как се казваш? Ани. Ани, от кога си тук? Ами, от 6 нещо. От кога? От 6 и половина. От 6 и половина. Сравнително късничко си дошла. Ти от кога си тук? От 6 и половина. А вие сте една компания. Ще се забавлявате ли много тази вечер? Разбира се. Много? А ти от кога? Ние сме от 5. Ама сте на по-задна линия. Да. Що така? Няма значение, ама пак сме тук. Ще пляскате ли много? Да. Леле. Страшна работа. Както виждате, купона ще бъде наистина номер 1. Но преди това ще започнем с нашия кастинг. Стани звезда с Дерби Плюс. Дойде моментът и в който ще ви представя журито, с което ще работим днес. Сигурен съм, че ги познавате много добре. Това е Андрея, Илян и, разбира се, Емилия. Днес те ще имат най-тежката дума от всички. Човекът, който ще се качи на сцената, ще бъде избран единствено и само от тях. А сега, нека ви запозная и с номер 1 в нашия списък. Дали история е любовта ни? Дали е вярно, че те няма тук? Палатка тук, тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук. Докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук, ще си опъна, да те чаям по балкона. Тук, тук, да ти омраза и да кажеш да. Като луда, така те обича. Като луда, истината отрича. За тебе, за най-красивия измамник, за онова, в което ме превърна. Но няма да се върна.
се пробваме само за малко. Как ги... Как го... Ако кажеш здрасти на някой седен и се прави стомач, какъв е той? Какъв е той? Уж сама е и срамота е, ала мене ме е обрял. Що? Не дава! Що? Не дава! Слушай тогава, палатка тук, тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук, тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук, ще си опъна, да ти пея под балкона, тук, тук, да ти омръзна и да кажеш да. Палатка! Мисля, че това е 1-0 полза за Варна спрямо Търговище. Тази палатка беше, оп, доста хубава. Тази вечер е горещо, а пък ти не пиеш нищо. Не че нещо, не че нещо. Ама как издържаш вече? Тази вечер е горещо, а пък ти не пиеш нищо. Не че нещо, не че нещо, но на влюбва не мирише. И какво сега? И какво сега? Първо ти ми кажи! Кълна се ще убия, всеки от който чуя, даже и дума против тебе. Обичам всяка рана, всяка сълза проляна, всичко, ти всичко си за мене. Тихо любовта ти гасне, де след не долавям твоя поглед, бяга той от мен. Ти ме давиш в лъжите и у себе в теб. Гледай как се движа, гледай и не спирай. Искай много често, пробвай ново нещо. Пробвай ме цялата, как ти харесва, казвай. Давай, побърквай ме, пробвай ме бързо. Не чакай, пробвай ме цялата, как ти харесва, казвай. Давай, побърквай ме, цяла изпивай ме. Заповядайте, виждам, че чакате вече много време. Заповядайте. Ето ми микрофонче. Коя песен сте ми подготвили днес? Домини на Борис Дали. Помощ от приятел. Нещо на Илян нямате ли? Да, знам една. С коя? Ти си яка бухалка. Помагайте! Пиян, за кой ли потопи се робиян? Пиян за тебе, за най-красивия измамник, за това, в което ме превърна, но няма да се върна. Пиян за тебе и за поредния неблагодарник, с такива вече внимавам и длъжна не оставам. Пробвай ме цялата, как ти харесва, казвай. Давай, побърквай ме, цяла изпивай ме. Тати, че сте тяли, че те има тяли. Да не би да си другиран, не разбирам в нея какво видя. Тихо ми пази и стискай усни, стискай усни. Захъпи ги и да чувам как ще оскорявам пуса ти, бай. Зората черна е за мен и черна нощ е моя ден. Пустиня тъмна е сърцето ми без теб. И така, приятели, кастинга тук във Варна Стани Звезда с Дерби беше определено един от най-страстните. Имаше сълз, имаше болка, имаше рев, имаше слънце, имаше и дъжд, имаше урагани, но в крайна сметка ще има само единствено един победител. А кой ще бъде той, ще разберем, може би, точно сега. Едната е Радостина. Коя? Нека дойде Ради, Радостина да дойде. И Лора. И Лора. Не ставаш, отпадаш, но все пак ти си решаваш. И с нея, и с мене, накрая сам си остава. Си готов ли си да кажеш да и да опиташ сме сега. С твоето да печелиш мен, но всяка друга чува не. Готов ли си да кажеш да и да опиташ сме сега. Ако решиш да кажеш не, печелиш всички, но губиш. Благодаря ти. Понеже наистина и двете кандидатски се представиха бринатно, много ни е трудно да се откажем от едната. Като деца си ги чувстваме, така че преценихме и двете да се покажат, и двете да спечелят конкурс, и двете са победителки. Надявам се да се представят обаче наистина като дуетни партньори на сцената отлично.